Vai de mamãe lá. Ares, vai de mamãe. Ares. Vai de mamãe, Tila. Lepis. Ares. Ares. Vai de bebê. Vai de mamãe. Vai de gusto, meu lanchinho. Vai de mamãe. Плачен ти, защо му си такъв тъжен бебе изплачен? Парес? Парес? Хайде миси, на мам, тая ръка кална, айде ще приберем да не е кална. Искаш и тая? Хайде мам, подуска мам, подуска си мама бебе. Ето, браво, браво бебе. Искаш и пак, айде мамче. Плачен, плачен ти, айде дуска мам, айде да се гускаме бебе. Парес? Парес. Оди, маминцеле. Оди, мечо. Мечо. He has a big improvement, but still afraid. Парес. Парес, оди, мамче. Оди, маминкуела. Оди, миси. Оди, бебе. Оди, лама му гуска, миси, миску. Хубави съпки, мам. Бачи. Що му е така беличко? Да не е намичам нещо. Лигавицата малко не мога да го розвам. Бачен кога, момче? Хайде бе, за мама да го гуска по мочунето. Ето и тук се го гуска мама. Се го нагуска мама. Ще го сложим в къщичка после, като замина някой. Бачи? Големичък. Хайде, мама. Хайде, Ачуела. Хайде, бебе. Мама му тук. Си дойдеш ли, мама? Закусила стабилно. Точно се закусила. Няма да дойде. Хайде, Ачуела. Да, бебе.